Българския културен институт в Лондон не минава събитие без да привлече нови чуждестранни приятели на българското изкуство. Доказа го и поредната вечер с откриването на фотографска изложба на известния български фотограф Иво Хаджимишев. Изложбата представя 9 български обекта от списъка на световното културно и природно наследство на ЮНЕСКО. Аз съм много впечатлен от изложбата. Научих доста за българската история. Не знаех, че имате такова изкуство от 13 век. Впечатлен съм от църквите. Харесва ми начинът, по който обектите са представени. Очевидно, авторът е работил върху различни проекти през годините и би било интересно да узная какво го е накарало да направи тази изложба. Мисля, че изложбата е много интересна. Много креативност откривам в българското изкуство. Аз съм запознат с изкуството във Франция, Англия, Шотландия и Уелс. Интересно ми беше да открия за Тракия и тракийското изкуство като част от българското. Снимката с Христос в Боянската църква е забележителна. Галерията ви е малка, но е много уютна и определено бих се върнал за повече разговори и дискусии. Аз съм изумена от богатството на фотографиите, които са изложени. Не бях сигурна какво да очаквам от тази изложба. Не знаех, че България е толкова близка до европейската култура, както и това, че е била част от Византийската империя. Така че за мен тази изложба е много образователна. Изключително интересна за мен е църквата Свети Стефан в Несебър. Всички тези фотографии ме карат да посетя България и да видя всичко това със собствените си очи. Още повече, че Пловдив ще бъде столица на европейската култура след няколко години. От моите наблюдения тази вечер мога да кажа, че авторът много обича родината си и много внимателно е подбрал тези места и образи от българската култура. Човек може да усети колко специални са те за него, както и почита, с която се отнася към тях. Би било чудесно, ако мога да се срещна с него. Начинът, по който показва Иво Хаджимишев историята и културата на България, показват колко прецизен трябва да бъде човек, за да може да творбите и културата и изкуството на България да достигнат максимално дълбоко в душата на човек. Иво Хаджимишев е майстор в това, безспорно. Просто се възхищавам на нещата, които е направил.